Гледаме новините на ТВ2. Всеки момент столичният кмет ще благослови изкупните дейности с бутилка шампанско. Леле Румене, каква беше тази благословия? Чак ме заболя! Кметът за малко да се прибие! Според мен Бойко Борисов трябваше да сложи шампанското на земята и да го удари с багера за по-голям ефект. Кметът просто реши да покаже на Станишев, че е по-силен от него, защото си спомни тези кадри, излъчени преди време в Господари на ефира. Сергей Станишев откри официално нова система в ТЕЦ Марица Изток 2. Или поне се опита. Ето го и дългоочаквания момент. Всички са строени с ярко-червени каски и чакат шампанското да бъде разбито за късмет и спорна работа. Премиера се засилва и... О, ужас! До тук са спорната работа. Май някой е дал на министър-председателя гумена бутилка. Все пак вторият опит се оказа успешен. Ей, бях забравил звънкия глас на госпожица Игнатова. И аз, но сега говорим за друго. Оплашен от вероятността това да се случи и на него, Бойко Борисов едва не събори квартала. Бутилките с шампанско често изиграват лоша шега на политиците. Нека си припомним борбата на министър Христова. Новините на Евроком България. Това си беше направо дуел с багера. В неравната битка между багера и бутилката се включва и министър Михаил Миков. Новините на ТВ2. Горките багери угрински! Хич не им се чупят бутилките на тези политици, Танев! Просто им е жал за шампанското. Предпочитат да си го пинат, вместо да го разливат по багерите. Ето и някои политици, които си заделят всяка останала здрава бутилка за по-късно. Първи на хорото, разбира се, са руските политици. Борис Елцин не се церемонеше с чашката. Бибите новини. Руските политици поне носят на алкохол. За разлика от японските, както се оказа. По света и у нас на БНТ 1. Това състояние бившият вече финансов министър на Япония оправда с една чаша вино и лекарства. Обама се сейкен дайште нюма. Французите също имат свой представител. Ето как изглеждаше Саркози веднага след среща с Путин. Чуга, бе! Ти ме не уважаваш ли, бе? Ето и един роден принос към политиците, които предпочитат да режат ленти, вместо да хабят шампанското. Камен Влахов, парламентарен контрол на БНТ 1. Заповядайте, господин Камен Влахов. Той е пиян. Просто на такъв битовизм не можем да отправим. Разбираш ли?